Хроничното недоспиване е взело главна роля в нашето ежедневие и по всичко личи, че това скоро няма да се промени. Но ние може да сме в по-добър контрол с съня и да си набавяме регулярно достатъчни количества, за да се чувстваме добре. И не, решението не е поредния фитнес тракер, машина за бял шум, умен матрак или поредната магическа добавка. Решението не е и да чакаме децата да пораснат, да намалее ежедневния стрес или работата да ни остави на мира за известно време. Да, тези методи могат да окажат позитивно влияние над нашия сън, но някои от тях, като например да намалят работните ангажименти, може никога да не се случат. И най-важното е, че фокусирайки се над тях, ние изпускаме реална възможност да се наспим още сега. Всички знаем, че сънят е фундаментален инструмент в това да сме в добри, здраве и форма дългосрочно, но и да сме в контрол с стреса и в добро настроение. Опитът ни е показал, че често го пренебрегваме и по една или друга причина го оставяме за по-добри времена. Сънният дълг обаче не се изплаща и от нас зависи да възприемем, че високото качество на съня ни е от голям приоритет и не на последно място, че решения има и от нас зависи да ги потърсим спрямо текущото ни ежедневие и възможности. Младите родители, например, са от най-страдащите от недоспиване и в опита си с такива виждаме, че дори малки адаптации и по-добри навици и умения за сън дават огромен резултат и щетите от недоспиването са далеч по-малки. Работейки с хора, които имат нужда от подобряване на техния сън, виждаме, че ако липсват базовите навици и умения за добър такъв, то всички останали неща са без значение. Базовите навици за добър сън са работили за хората далеч преди да имаме модерни добавки, фитнес тракери или други методи, които използваме сега. Сигурен съм, че не са будували по цяла нощ, само защото не са имали фитнес тракер да им каже, че с нощ са спали само 1 час дълбок сън. Всеки един от нас знае кои са нещата, които пречат на нашия сън. Повечето от тях може да ги адресираме още тази вечер. Въпросът е да сме проактивни в това.